Еремия 32 глава. Словото, което дойде към Еремия от Господа в 10-та година на Юдовия цар Седекия, която година бе 18-та на Навуходоносор. Тогава войската на Вавилонския цар обсаждаше Йерусалим, а пророк Еремия бе затворен в двора на стражата, която бе в двореца на Юдовия цар. Защото Юдовият цар Седекия беше го затворил и му бе рекал: защо пророкуваш и казваш, така казва Господ? Ето, аз ще предам този град в ръката на Вавилонския цар и той ще го завладее. И Юдовият цар Седекия няма да избегне от ръката на халдейците, но ще бъде предаден в ръката на Вавилонския цар. И ще говори с него уста с уста, и ще се погледнат очи в очи, и той ще заведе Седекия в Вавилон, и ще бъде там, докато го посетя, казва Господ. И ако воювате против халдейците, няма да успеете. И рече Еремия: Господното слово дойде към мене, и Господ каза: ето, Анамеил, синът на чичо ти Селум, ще дойде пред тебе и ще рече: купи си нивата ми, която е в Анатот, защото на тебе принадлежи правото на ближен сродник да я откупиш. И тъй, чичовият ми син Анамеил дойде при мене в двора на стражата според Господното слово и ми рече: купи, моля, нивата ми, която е в Анатот, в Вениаминовата земя, защото на тебе принадлежи правото на наследство и на тебе правото да я откупиш. Купи си я. Тогава познах, че това беше слово от Господни. И купих от чичовия ми син Анамеил нивата, която е в Анатот, и претеглих му парите 17 сикли сребро. И като записах на книга, ударих печат, повиках свидетели и претеглих на визни среброто. Тогава взех записа за покупката, както запечатания, според закона и наредбата, така и отворения. И предадох записа за покупката на Варух, син на Нирия, Маасевия син, пред чичовия ми син Анамил и пред свидетели, които подписаха записа за покупката, пред всичките юдеи, които седяха в двора на стражата. И заръчах на Варух пред тях. Така казва Господ на силите Израелевият Бог: вземи тези записи, запечатаният запис за покупката и отвореният запис, и сложи ги в пръстен съд, за да стоят дълго време. Защото така казва Господ на силите Израелевият Бог: пак ще се купуват в тази земя в къщи, ниви и лозя. И като предадох записа за покупката на Барух, Ниривият син, помолих се на Господа: о, Господи Йова, ето, ти си сътворил небето и земята с великата си мощ и си с простряната си мишца. Няма нищо мъчно за тебе, който показваш милост на хиляди и въздаваш за беззаконието на бащите в пазвата на чадата им след тях, велики, могъщи Боже, чието име е Господ на силите, велик в намерения и силен в дела, чието очи са отворени над всичките пътища на човешките чада, за да въздадеш на всеки според пътищата му и според плода на делата му. Ти, който си извършил знамения и чудеса в египетската земя, известни дори до днес и в Израил и сред другите човеци, и си придобил име, каквото е днес, и си извел народа си Израил от египетската земя с знамения и чудеса, с мощна ръка и с простряна мишца и с голям ужас, и си им дал тази земя, за която си се клел на бащите им, да я дадеш на тях, земя, където текат мляко и мед, и те влязоха и я завладяха, но не слушаха гласа ти и не ходиха по закона ти, не свършиха ни едно нещо от всичко, което им бе заповядал да вършат. Затова си докарал върху тях всичкото това зло. Ето насипите. Неприятелите стигнаха до града, за да го завладеят, и поради меч, глад и мор, градът е предаден в ръката на халдейците, които воюват против него. И това, което си говорил, стана, ето, ти виждаш. А въпреки това, Господи Боже, ти ми рече:
купи си нивата с пари и повикай свидетели, при все, че градът е предаден в ръката на халдейците. Тогава дойде Господното слово към Еремия. Ето, аз съм Господ, Бог на всяка плът. Има ли нещо твърде мъчно за мене? Затова така казва Господ. Ето ще предам този град в ръката на халдейците и в ръката на вавилонския цар Навуходоносор. И той ще го превземе. И халдейците, които воюват против този град, ще дойдат и като запалят този град, ще го изгорят заедно с къщите, върху чието покриви кадяха на Ваал и правиха възлияния на други богове, та ме разгневяваха. Защото израиляните и юдеите от младини са извършвали само това, което бе зло пред мене, защото израиляните само са разпалвали нева ми с делата на ръцете си, казва Господ. Защото от деня, когато съградиха този град и до днес, той е разпалвал гнева ми и яростта ми, за да го отхвърля от лицето си, поради всичкото зло, което израиляните и юдеите вършиха, за да ме раздразнят. Те, царете им, първенците им, свещениците им, пророците им, юдовите мъже и иерусалимските жители. Те обърнаха гръб към мене, а не лице. При все, че аз ги учих, като ставах рано и ги получавах, пак те не ме послушаха и не приемаха поука, но поставиха мерзостите си в дома, който се нарича с моето име и го скверниха. И съградиха високите места на Вавал, които са в долината на Еномовият син, за да превеждат синовете и дъщерите си през огъня за Молох. Нещо, което не съм им заповядал, нито ми идвало на ум, че ще вършат тая мерзост, като вкарват в грях в Юда. И сега така казва Господ, Израелевият Бог за този град, за който вие казвате, ще се предаде в ръката на Вавилонския цар чрез меч, глад и мор. Ето аз ще ги събира от всичките страни, където ги бях изпъдил в гнева си, в яростта си и в голямото си негодование. И като ги върна в това място, ще ги населя в безопасност и те ще ми бъдат народ. А аз ще им бъда Бог, ще им дам едно сърце и да един път, за да се боят от мене, винаги за тяхно добро и за доброто на чадата им след тях. И ще сключа с тях вечен завет, че няма да се отвърна от тях и ще им правя добро, и ще вложа в сърцата им страх от мене, за да не отстъпват от мене. И ще се радвам за тях, като им правя добро, и ще ги насъдя здраво в тази земя, с цялото си сърце и с цялата си душа. Защото така казва Господ, както докарах върху този народ всичкото това голямо зло, така ще докарам върху тях и всичкото добро, което съм обещал. И ще купуват ниви в тая земя, за които казват, пуста е, без човек или животно, предадена е в ръката на халдейците. Ще купуват ниви с пари, и като подписват записи и ги запечатват, ще повикват свидетели в Вениаминовата земя и в Ерусалимските околности, в юдовите градове и в планинските градове, в полските градове и в южните градове, защото ще ги върна от плена им, казва Господ.